Здравейте и добре дошли в виртуалното студио на Асоциация на пациентите с активни в здравеопазването. Поводът, по който днес сме се събрали е 19 май, Световния ден за възпалително-чревни заболявания. Като наши гости са Диана, която е пациент и е с болест на Крон, и доктор Петкова, която практикува в Иван Рилски гастроентерология и ще ни разкажат малко повече за тези диагнози, как те всъщност се диагностицират и пътя на пациента, като най-напред ще дадем думата на Диана да ни въведе в темата. Добър ден на всички. Пътя на пациента при всеки един от пациентите е много различно. Има някои хора, които са с нормалните симптоматики на заболяването и по-лесно се диагностицират. Има и такива като мен и продължава да има пациенти, които са в симптоматичната заболяване и малко по-сложно се открива заболяването, но има лечение, което е хубавото. Диана, бихте ли казали, Да. понеже ни гледат предимно пациенти, Да. какво представлява вашето ежедневие с болест на Крон? Съвсем нормално в последните няколко години, откакто си имам редовна терапия. Ставам си сутрин, оправям се за работа, почвам си работния ден, взимам си лекарствата, когато ми е примерно датата или часът. И продължавам напред. А има ли такива трудни дни и какво бихте казали за това? Има ли дни, в които симптоматиката се увеличава или... Понякога да, най-често това нещо се случва, когато имаме неблагоразумието да си сбъркаме диетата и някакви такива. От време на време тялото решава, че само трябва нещо да направи и правиме примерно някакви кризи, които ни вадат от комфортния начин на живот, но всичко се овладява. Доктор Петкова, според вас пациентите лесно ли стигат до диагнозата или тя се забавя в времето? Здравейте на всички. Винаги отговорът зависи. Зависи къде е попаднал пациента. Напоследък диагностиката ще ми се и мисля, че е по-добра. Повече се търсят тези заболявания активно. Това е начина да се повиши качеството на диагностиката. Все повече образователни форуми имаме, в които се говори за това нещо. Показваме си по докторски видеа, картинки, виждат ги млади колеги, други колеги, които работят ендоскопия и съответно мисълта дори за тези заболявания някой път е достатъчна колега да насочи към някой, който се занимава с това и да се постави по-бързо диагнозата. Има обаче и други ситуации. Имала съм случаи, в които има забавяне на диагнозата с години, просто защото не е разпозната по една или друга причина, защото съответното заведение лечебно няма опит и дори не знае на къде да изпрати. Това е било в предишни години, когато нямаше толкова информация достъпна и нещата така повече се бавят. Тук в последните 5 години смятам, че доста по-бързо се реагира. И което е, разбира се, по-адекватно и за пациентите, по-бързо се постига някакъв контрол на заболяването в тази ситуация. Така че съм оптимист, общо взето. Още гледам полупълна чашата. Доктор Петкова, бихте ли казали в кой момент пациентите следва да потърсят специалист, в случая гастроентеролог, когато имат първоначалните симптоми на чревно-възпалително заболяване? Първо, пациентите няма как да знаят какви са им симптомите. Те обикновено в началото са много неспецифични. От труда подува им се корема, имат някаква болка, която то се появява, то изчезва. Някой път може да ги болят и ставите. Обаче, въпреки че са неспецифични, обикновено се засягат млади хора в активна възраст, това им пречи на живота. Нарушава им качеството на живот. И те сами търсят специалист, обикновено гастроентеролог, защото ги боли корема. Това е първата им мисъл. Младите хора много се информират, четат, пишат в Google, пишат в AI, какво да правят. И съответно те реагират по-бързо. По-старото поколение
без да уточнявам възраст, така по-бавно стигат до доктори, защото те са свикнали да си траят, да си търпят и така нататък. Има няколко червени флага. Един от тях е когато има кървене при ходене до тоалетна по голяма нужда, тогава задължително, независимо дали говорим за IBD или някакво друго състояние, трябва да се потърси гастроентеролог. Всяко кървене изисква оценка от гастроентеролог и преценка за ендоскопско изследване. Болестта на Крон е малко по-различна, понеже кървенето е предимно при улцерозния колит, ако говорим за тези две болести. Там обикновено по-бавно се стига до диагноза. Защото еволюцията на тази болест е по-бавна и когато се стигне до симптоми, вече изявени, обикновено заболяването е от преди 2 години, 3, може и повече. Така че общо взето това, което правят и пациентските организации, е много полезно, защото повече хора знаят за тези заболявания и съответно активно търсят помощ. Диана, при вас как се случи откриването на диагнозата? Забави ли се? На каква възраст бяхте? Чисто психологически, как се настроихте, че имате това заболяване и трябва да се справяте с него? Значи, ме откриха заболяването, когато бях на 17 годишна възраст и всъщност стана изключително случайно, защото имах наистина подуване на корема и болки в коремната област и с ясната мисъл отидох в Пирогов, че имам спукан апендицит. Но за съжаление, когато мене ме отвориха по спешност, установиха, че нямам спукан апендицит, а имам находка. Така нареченото туморно образование, което беше доста голямо. И тъй като 2009 година, когато ми откриха, когато ми направиха всъщност операцията, не знаеха, че има болест на Крон за деца. И доста дълго време говоря, аз съм пак от щастливите хора, защото при мене от операцията до конкретното поставяне на диагнозата мина от порядъка на месец и половина, докато ми излезне цялата хистология и всичките изследвания. След това живота ми рязко се промени, защото аз бях 11 клас тогава бях. Нямах възможността да посещавам училище, отвориха ми се и други проблеми, смисъл. Болест на Крон, за съжаление, прави и така наречените фистули. Аз се здобих след оперативно с 2 от тях. И оттам нататък започна една доста сериозна битка. Как човек се настройва, никога никой не е подготвен. Просто приемаш нещата такива каквито са и се стараеш се да продължиш напред, колкото и сложно да е, без да се предаваш. И нещата му лека по лека започнаха да се случват. Ето го. Горе-долу с 17 години от тогава насам. Мисля, че вода изключително добър и активен начин на живот. Вярно, минах през няколко биологични терапии. Някои бяха успешни, някои не бяха чак толкова успешни, но благодарение на лекарите успях да съм това, което съм в момента и да седа пред всички вас. Че това е. Аз само да се включа, че Диана е пример за много агресивна болест, която е започнала в много рана детска възраст. Това е прогностичен фактор, че ако не се постави под контрол медикаментозен, прогресира си болестта и се получават усложнения, които може да наложите оперативни намеси, което целта е това да не се случва. Тоест, поставяйки рано диагнозата, да се опитаме да контролираме заболяването. Но тя е била открита интраоперативно, което означава, че нейните симптоми са почнали, може би, години преди това, но не е обръщала внимание, защото казах са неспецифични симптомите. И никой не си мисли, че едно 17 годишно момиче има някаква примерно има тумор болест. в дебелото черво, както беше в моя случай. Да, което не е случая, но в някой случай е по-добре хипердиагнозата, т.е. да бъдем по-така внимателни и да направим едно излишно изследване и да сме спокойни, че човека няма такава болест, отколкото да си спестим и после да дойде след операция, когато контрола вече е малко по-труден. Нормално. Един въпрос към двете. Смятате ли, че в България не се говори достатъчно за черевно-възпалителните заболявания? И според вас какво липсва? Повече информационни кампании или може би психологическа подкрепа, която пациентите
страдат от липсата на такава подкрепа и държавата не помага в тази насока, или комплексна грижа, нещо с този род? Според мен Диди ще каже, понеже тя е пациент, нали, аз съм от другата страна. Според мен психологическа подкрепа от гледна точка на медицинските специалисти не е много така застъпена, да кажем. Да. Но трябва да разберете нещо друго, че доктор гастроентеролога не е той не е на работа. Не е психолог. Да, първо не е психолог. Първото, което той не е психолог. Опитваме се, нали, да даваме емоционална подкрепа. Моите пациенти, повечето ми имат личният телефон и когато има нужда от нещо медицински, се свързват с мен. Но един човек не може да направи всичко едновременно. Съответно, би било добре, ако има някакви срещи с психолог, дори от гледна точка на пациентските организации, които може би са се случвали. Винаги казвам на моите пациенти, че съществуват пациентски организации, могат да потърсят контакт и съответно някои неща те не ги казват на лекаря, с който разговарят, но могат да ги кажат на човек с сходна съдба. И може този разговор много да им помогне. Мисля, че много може да се направи по темата. Не смятам, че има достатъчно кампании. Още трябва. Трябва още кампании, да, но тук има един по-сериозен проблем. Значи, пациента, докато разбере, че е пациент, има един доста сериозно време. Защото и болест на Крон, и улцерозния колит са заболявания, с които ти първоначално се притесняваш, свиваш се вътрешно в себе си, няма желанието да излезнеш напред и да кажеш, аз имам проблем, трябва да отидам, трябва нещо да направя. Да, както доктор Петкова каза, има в момента има много по-голяма информираност. Но има много хора, които продължават да не си обръщат внимание, просто защото те самите са нехайни към себе си по някакъв начин. Факт, да. Тук е до здравна култура малко. Да, нещата, нали, в смисъл опират. тук и пациентските организации помагат до каквато степен могат, но и самите хора не са информирани. А за мен проблема е, че когато имаш проблем, ти сам трябва да можеш да го обясниш какъв е този проблем и да потърсиш нататък. Така е, в един... Извинявайте. Също, да. В един разговор с лекаря, който в началото ти поднася тази диагноза, колкото и да е деликатен, ти си в шок. Че имаш някакво хронично заболяване, което, нали, ти обяснява, че ще го имаш цял живот, което е така. Тези заболявания са с цял живот. Да. И човек някой път не се сеща да пита някакви елементарни неща, после вече се притеснява от една или друга гледна точка да ги каже. Да не го сметнат за глупав или необразован и така нататък. В същото време рядко в лудницата на нашето ежедневие сяда да прочете. Или ако чете много пъти грешните неща, чете. Като цяло е много сложно някой да стигне до правилния майндсет. Да изгради в себе си силата да е устойчив и така да си вмени, че въпреки всичко той ще си води нормален живот, което е целта всъщност на нас като гастроентеролози. Пациента да си води нормален живот, да се виждаме регулярно, без да има драстични ситуации, което е идеалният вариант, който никога не се случва. Тези хора с възпалително-чревни заболявания и с двете диагнози всъщност изпитват ли срам първоначално, като чуят диагнозата и това, което с тях се случва всъщност, излизайки от кабинета, след това те кога се връщат с нагласата, че трябва да се лекуват, трябва да обърнат внимание на себе си, трябва да продължат напред? Тук бих искала аз да отговоря. Много е до човек. Защото, ето го, например, както аз бях на 17, в един момент бяха ме наплашили, че едва ли не, докато ми се реши каква ми е точно диагнозата, защото лекарите клоняха към още две различни диагнози, от коя беше по-страшна. И знаех, че трябва нещо да се случи, смисъл трябва да изчакам едно време, докато ми излезнат пълните изследвания и след това да продължа, защото аз исках да живея. Иначе, да, сложно е. За всеки един пациент е изключително различно е. И от моя гледна точка също е сложно, защото аз не съм човек, който ще вмени на някой, че той трябва да се лекува. Това е решение на човешко право всъщност.
елементарно човешко право на пациента. Аз мога да изнеса информация, да кажа препоръчно това и това, но решението в крайна сметка на пациента и срещам откази. Редовно срещам откази. Свикнали са някои от пациентите, като се обострят да им се даде нещо, което да овладее Временно симптомите кризата. временно и после се изгубват от погледа ми поне за година. До следващото обостряне, което се случва със сигурност. В тази връзка насърчавате ли пациентите, които идват при вас, да търсят и други пациенти, да споделят за диагнозата си, тъй като понякога и от нашата работа като пациентска организация, понеже имаме и телефон на пациента, когато пациент говори към пациент и си споделя, тогава диагнозата може би се понася по-леко. Да, аз това казах, че казвам на всички мои пациенти, че има пациентска организация и е добре да се поинтересуват от нея, да се включат в групите, да видят какво се дискутира, дори само да четат какво се дискутира, би било полезно за тях. Просто заради това, че има обикновено една бариера лекар-пациент и някои неща не ги споделят. То ми е ясно, няма как. Това са човешки отношения, но да, препоръчвам на всички да се свържат, ако имат нужда и от психолог, защото това е нещо така тежка новина за един млад човек, който свикнал, че смисълта, че живота е пред него и всичко ще бъде прекрасно. Губиш Така. Да, със сигурност Губиш ти режат Ахилеса Да. с тази диагноза, но искам да кажа на пациентите, мои, не мои, няма значение, че всъщност има начин това нещо да се контролира и да си водят нормален живот. Просто се виждат с лекуващия гастроентеролог при необходимите срокове. И има начин, всъщност, те да живеят съвсем нормално, да пътуват, да правят каквото искат. А вие, Диана, споделяте ли, намирате ли утеха от други пациенти, споделяте ли свободно за диагнозата си, Да. така че ако те евентуално имат подобна симптоматика с вас, да могат да потърсят лекар? Точно това право от горе-долу 2010 година насам, откакто се създаде Българската асоциация на болест на крон и колит на дебелото черво бабкук. Неблагозвучно малко звучи. Всъщност точно това правим, защото когато аз бях на 17, аз се чувствах не като еднорог, аз се чувствах като някакъв динозавър, някакво полезно изкопаемо, което не знае какво се случва, не знае на къде да тръгне. С учениците няма никаква подкрепа. Семейството ми даде страхотна подкрепа. Учителите също ми даваха подкрепа. Малко като поразговорих и с моите съученици, и те ми даваха в последствие подкрепа, но първоначално имаше едно от всякъде отвърляне и всичките гледат, сега, каква си ти там? Тоест ти би казал, че има някаква стигма? Има. Да, и аз така мисля, че има. Има. Трудно се бори това нещо. Много. И всъщност, благодарение на няколко човека, Димо Гатев, Мартин Кожинков и още няколко, ние се събрахме по един много смешен начин. Успяхме да се съберем, убедихме се един друг, че е редно да имаме пациентска организация. И ето тази пациентска организация вече 15 години работи в една много добра насока, защото когато някой нов пациент влезне в нашата група, някой идва и му казва: здравей, не си сам, не си само ти, можеш да продължиш живота си нормално. Да, в момента ще е трудно, да, примерно следващата една година ще ти се скъса тубовките да ходиш напред-назад по докторе, но след това нещата ще влезнат в едно правилно русло, да го наречем. А според вас, и към двете въпроса, според вас, тези хора по-видими ли стават за обществото и за българите? По-добре ли разбират хроничните заболявания като цяло или все още не? Аз мисля, извинявай, Гриша ме поправи. Аз мисля, че много хора ги е срам да кажат какво заболяване имат. Подкрепям. По моя опит, това, което съм виждала, те не споделят дори с хората, с които работят. В по-голям процент от случаите. Не само за хората, с които работят. Със семейството си някой не споделят. Да. Това е просто има и в тяхната глава стигма за самите тях, че това е нещо срамно. Не е така, това не е нищо срамно. Но някои хора не са екстровертни в това отношение, не обичат да споделят тази информация със света, защото смятат, че това е тяхна слабост, което не е така.
Не, те дори да са били екстроверти в един момент, Да. рязко стават интроверти, Да. защото в един момент чувстваше едно неудобство от рода на примерно няма да излезна на ресторант, защото няма да си намеря нещо по диетата или няма да намеря ето в Или случая... туалетна няма да намериш, Да, ако точно в обостряне, да. Да. Това ми се е случило пациенти, Това които е. пътуват отдалече. Примерно от другия край на България идват, за да ги приемат, да ги изследваме и така с това заболяване. Не ядат с дни, примерно 2 дни не са яли, защото ги е страх, че докато пътуват няма къде да намерят туалетно. Което си е, да, Което си е проблем. факт е, проблем Което си е. е проблем. Ако продължим тази тема, доктор Петкова, вие като специалист гастроентеролог, какво бихте казали относно лечението на тези заболявания, да дадем все пак надежда на хората, които може би ще искат да се лекуват, Мгм. и какви нови неща има в тази посока? Ами много може да се изговори. Има цели конгреси по темата. Аз като цяло смятам, че защо не говорим има ли надежда или не. Със сигурност има много опции за терапия. Има съвременни терапии. Не класическата кортикостероиди, имуносупресори. Това нещо вече все повече гледаме да не прибягваме до него поради страничните ефекти. Има съвременни биологични терапии с моноклонални антитела, най-разнообразни молекули. Общо взето като тип молекула, каквото има в света, го има и в България. Да. Нали, това са анти-ТНФ препаратите, разни други таргетни молекули, антиинтерлевкин, антиинтегринови препарати и така нататък. Които общо взето така са ефективни в голям процент от случаите. Ако едно биологично лекарство не помага на съответния човек, ние си имаме критерии, по които преценяме дали трябва да променим дозата, да сменим лекарството, но не се отказваме от пациентите си и в крайна сметка постигаме в по-голям процент от случаите ремисия. Била тя клинична, ендоскопска, дай Боже, хистологична, които са целите всъщност. Целите на съвременната терапия за IBD са свободна от стероиди, кортикостероиди ремисия. И тя да бъде хистологична. Това е, нали, целта, която там високо все още сме далеч от нея, но се борим да я постигнем. Вече, когато пациента... Има и нещо друго. Когато пациента е на терапия и е добре, има една тенденция да не се появява много-много. Има някои неща, които ние виждаме в изследванията и в симптомите. Като лекари ги виждаме и знаем, че ще има релапс след определено време. И когато пациента не се появи, този релапс се случва и идва в така по-тежко състояние. Това не трябва да го има. Трябва редовно да си посещават пациентите, лекарите, които ги следят и да правят всичко по протокола, който е за проследяване, за да не се стига до такива извънредни ситуации, които изискват по-сериозна терапия за овладяване и на релапса, после възстановяването на биологичната терапия. Ние го правим, но пак отнема някакво време за постигане на контрол на заболяването. Съответно, контакта лекар-пациент е много важен. Това всъщност генерално искам да кажа, но смятам, че определено има много надежда за тези хора, стига да се борят и да не се отказват и също стига нещо. Да поискат. Стига да поискат, да, Стига да защото поискат. не всички искат да се лекуват. Както казах, това е право На пациента, да. но има последствия от този избор. Диана, ти като пациент спазваш ли протокола, който току-що доктор Петкова каза? Понякога. Спазвам го или поне се старая да го спазвам на 100%, защото в един момент, въпреки че ежедневието ми постарала съм се да го направя изключително спокойно, има моменти, в които и аз самата бъркам. Но пак всички сме хора и бъркаме. Но прекъсване в протокола, това, което доктор Петкова каза, направихме по време на пандемията. Просто тогава беше мъка за... Аз исках... Беше много извънредно за всички, по Да, принцип. тъй, че... Например, аз тогава се влоших доста сериозно, тъй като нямах възможността да отида да си проследа заболяването и вече нещата излезнаха тотално извън контрол. Но се случват такива неща. Да, това обаче е извънредна ситуация, нали се пак? Да. Гледаме да не се Да, но случва все в пак този нормални пример условия. показва, че ако не се спазва, то наистина че аз заболяването излиза извън контрол. 2018 и 2019 не бях в ендоскопска ремисия, бях в клинична.
в клинична бях. И просто прекъсването от година и половина да не мога да си проследя заболяването ме върна с допълнително стреса, който изживях по време на пандемията, ме върна буквално... Не в първи клас, ама ме върна... В трети. Върна ме много стъпки назад, защото след това започнах едно лутане. Дали тази терапия сега ще ми подейства, ама сега тази терапия не ми подейства. После трябваше да се направи прекъсване на терапията, за да може организма да се подготви за следващата и така. Ти ще да, определено. Това е моят случай е един добър пример, когато хората не ходят често да се наблюдават и да се прави скрининг. Има едно такова връщане назад и излизане извън контрол. Да, случва се. И дори не разбирате, че няма и ситуации, в които човека да идва редовно и пак да не се случи. Някой път губят отговор към лекарството и това се случва. Да. Но ние сме за това да го видим това нещо и да преценим, направи. Да сменим, нали, да реагираме по някакъв начин адекватен, за да не се случват тежки релапси, които, пак казвам, може да доведат до оперативни интервенции, които не са малки като обем. Да. Един човек. Случва се понякога и такива неща. Въпросът е да са минимално, защото един човек с това заболяване не може да мине през безброй оперативни интервенции. Това означава резекция на черва, нали, които не са безкрайни. Та идеята е да не се стига до такива неща. Аз имам един въпрос и към двете ви, понеже вие имате прекрасен поглед върху пътя на пациента с черно-възпалително заболяване. Та, според вас, какво би могло да се промени така в здравната система, за да се подобри грижата към тези пациенти? По отношение на административния път, по отношение на процедури, които са заложени, нещо, дори което липсва. Комплексна грижа, в смисъл, трябва ли да има първо, нали, естествено първо е диагностика, второ лечение, трето психолог, четвърто може би имат нужда и от рехабилитация, пето имат нужда може би подкрепа и социална, и морална, и обществена. Просто трябва ли да има нещо, което да е така комплексно направено за тези хора? Значи ние преди няколко години бяхме подхванали в нашата асоциация, правихме така наречените групови терапии с терапевт. Ние ги направихме точно 2020 година, онлайн, пандемията. Добре, моето чувство е, че поне добре беше за всички останали пациенти. Аз също взимах активно участие до определен момент. Психологическата намеса е изключително важна, защото пациента, пак казваме, ние се чувстваме сами, неразбрани, нежелани и доста отхвърлени. Което не е така, в смисъл, зависи от теб дали ще излезнеш през тази врата и ще продължиш напред. Според мен е това, което в много случаи се пука, ако мога да се изразя така, е връзката с пациента, с доктора. Случва се това нещо по една или друга причина. Това е основно, което за мен не работи. Когато това се пропука, се случват ситуации, за които си говорихме, че не бива да се случват. Някой път има безкрайно много административни проблеми от гледна точка на това пациента да стигне до лекарска помощ. От рода нямам направление, не мога да отида, например, на преглед така в нищото, не мога да стигна до личния си лекар. Всичко това трябва да е улеснено. Как точно да стане, не знам, аз не съм администратор, но за мен това е основно достъпа до лекар, който знае какво правиш, което това е важно, нали, все пак да има опит човека от среща с тия заболявания, защото те не са много чести, не са от най-редките, но не са толкова разпространени масово, като хипертонията, да речем. И друго нещо, което ми е апел към пациентите, ако гледат колеги, колкото по-рано се реагира и се прецени пациента за биологична терапия, по-добре, защото шансът да отговори на терапия е по-добър. Това е доказано в клинични проучвания, не е мое лично мнение и личен опит. Ако болестта 10-15 години е била
не е била под контрол, има последствия и съответно отговора на терапия може да е недостатъчен. Да не можем, въпреки нашето желание, да постигнем ремисия. Имам случай от миналата седмица, който така много ме изненада неприятно, на пациентка, която се лекува. За първи път я видях аз преди 2 седмици, всъщност. Тя се беше лекувала на друго място. За първи път идва при мен. С болест на Крон на 32 годишна възраст установена, когато още тогава е била с осложнение на болестта си. Сега е на 47 пациентката. През цялото това време е била на терапия, която меко казано е недостатъчна за нея. На терапия с салофал, който е бета-аминосалицилова киселина, който при болест на Крон доказано няма особена ефективност. Няма как да постигне контрол. При улцерозния колит, има значение. И другото нещо, кортикостероиди, които са давани, това са сигурно 17 години или колко. Това, тя беше миналата година през 4 операции. От осложнение на болестта си. Това не трябва да се допуска. Пациентите да знаят, лекарите да насочват, защото това нещо, нали, вече тая болест, ние сега ще дадем на тази на биологична терапия. Какво това? Ще постигнем ли ремисия след толкова дълга еволюция на една усложнена болест? Не знам, надявам се да има резултат. Имам надежда, че ще постигнем някакъв контрол на заболяването, но това нещо е порочна практика и не трябва да се случва. И пациентите е добре да знаят. Те самите някой път идват без да ги насочи колега, който ги наблюдава, идват за мнение. Второ, трето, това е много хубаво, защото има много опции. Това, според мен, ако се промени, ако има малко повече се говори за тия неща, би променило хода на цялото заболяване и въобще диагностиката и терапията. Аз тук по-скоро бих имала вече въпрос към Диана. Как вашата организация вижда нещата така, че да има по-голяма информираност и тези пациенти все повече и повече да знаят за тези заболявания и да търсят второ, трето мнение, когато при тях и лечението и диагностиката е забавена? Значи пак казвам, специално в нашата организация допускаме хора, които са с установено заболяване, защото през годините, станахме свидетели на много хора, които влизат в нашата група и те не са с това заболяване. Започват да тролят, започват да предлагат медикаменти, започват да предлагат най-различни много ничеви терапии, да не изреждам пред камерите. Да. Знам ги всички. Да. Тук може би е момента да кажем, че все пак хората трябва да са доста внимателни откъде черпат информацията. Факт. Това е също доста голям проблем. Това, което се стараем да правим в нашата организация, е да подкрепяме хората, да им даваме информация и ги насърчаваме задължително на второ, трето мнение. Примерно, ако от някой лекар, примерно, те не са доволни. Като не си доволен пред този лекар, не живеем в свободна държава. Отиди някъде другаде. Това, че примерно лекарят също... Значи, пациентите много често забравят, че лекарят също е човек. Това е основен проблем. И той, слушал ми се някой да ми дига по телефона и да ми казва, кой си така и така беше. Добре, човек, може и на лекаря нещо да му е станало. Това, че ти е отговорил малко по-нервно, този човек е дал Хипократова клетва. И той трябва да ни спаси живота. Приеми, че той също е човек и че той има проблеми. И нашата организация наблюдава също така понякога негативно отношение към лекарите, но пациента не винаги е прав за това, защото лекаря има нужда от почивка, той трябва да е все пак с своето адекватно мислене. Той не може да е 24 часа нон-стоп на разположение. Именно. Пациентите, в смисъл, да се върнем на въпроса, пациентите при нас получават информация. Имаме така нареченият наръчник на заболяването. Трябва да знаят на къде да отидат, да се прегледат, какви изследвания. Всичко това нещо е описано в наръчника.
Тоест Така. във вашата фейсбук страница, във Не само вашия в сайт. не само във фейсбук страницата, и в сайта, наръчника, и на хартиен, и на дигитален носител. Свободен може всеки един от който иска да стига да има, пак стигаме до тъпото желание Да. да Няма как да наложиш на някой решение, Не. което не иска да в вземе. смисъл, колкото и информационни кампании да се направят, дори и в момента, ако няма човек, който примерно да отвори, да си пусне телевизора, да го види това интервю, няма как да се. Това е. Нещо друго, аз така искам да се включа. Защо някои хора отказват терапия? Защото са чули, прочели, че има странични ефекти. О, Боже Господи. Всички лекарства, витамин С, ако му отворите листовката и прочетете какво може да ви стане от витамин С, ще оплащате. Само, че работата на лекарите, които се занимават с това нещо, е да мониторират, да следят за тези странични ефекти, да се намесят адекватно, ако трябва да преустановят за кратко терапията, да вземат решение как трябва да се реагира. Тоест, това нещо, нали, влиза в цялостния контрол на заболяването, да се следи страничните ефекти от лекарствата. Няма как. Тази болест си има този човек. Това, че той е в отрицание от страх от страничните ефекти на терапията, не му помага. Просто му забавя лечението. И съответно по-добрия начин на живот. Качеството на живот рязко пада в такъв момент. И като за финал на нашия разговор, какво бихте посъветвали хората, които страдат от серозен колит и Крон? Бих ги посъветвала в никакъв случай да не се отчаиват, да търсят помощ активно. Някой път да ни преследват по коридорите на болницата, ако не им обръщаме внимание. Разбирам, че страдат. Много колеги го разбират. Ежедневието е абсолютна лудост за всички. Но не трябва да се отказват от себе си и да търсят отговори, защото е постижимо да водят нормален живот. Съм един добър пример. Пример е Диана, която е минала през, мисля, че 4 биологични терапии или 3. 5. Извинявам, 5. Да. Но тя не се отказва. Няма избор. Нямам. Да. И това би ги посъветвала, да търсят своите отговори. Всеки индивидуална вселена, всеки пациент отговаря на различна терапия, в зависимост от генетичния профил. Но не трябва да се отказват. Това ми е генералното послание. Моето послание ще да бъде почти подобно. Да. Само в допълнение ще помоля всички пациенти и хора, които смятат, че имат някакъв проблем, да отидат и да потърсят медицинска помощ. Ние в нашата организация не сме лекари. Ние сме събрати по болест. Те, че... Ние също така, и Ники може да потвърди. Смятаме, че пациентските организации сме по-скоро за хора, които да помагат, да предават опит и да правят, може би, връзка понякога къде трябва да отиде пациента, като център, като лекар, да даде възможностите, но трябва да се знае, че пациентските организации не представляват лекарска помощ. Да. Това е и мой апел всъщност, че това е много хубаво, че ги има. Нали, много хора вентилират през пациентските организации своето ежедневие, стрес и така нататък, но трябва да се мониторира цялата работа от човек, който е учил медицина. И другото, което е пациентските организации, са мястото, където можеш съвсем спокойно да кажеш, не си сам. Факт, да. Така е. Сам. И всеки обича да се чувства част от обществото. Това е едно мини общество. Вашата организация или други пациентски организации, където се чувстваш по-сигурен, че има хора като тебе и споделят твоята съдба. Смятам, че това е важно за всеки. Колкото и да е индивидуалист, той иска да види, че страданието му не е само негово, че някой го разбира, че някой го подкрепя. Дори само да го изслуша. И аз тук мога да добавя, тъй като ние имаме нашата организация телефон на пациента и пациенти ни звънят и казват, че нямат достатъчно достоверна информация, понеже повече се информират в интернет. Тук е момента да кажа, че могат да потърсят информация на нашия сайт, тъй като информацията, която публикуваме е достоверна, проверена от лекари и могат да научат повече за заболяванията и за начина на живот с тези заболявания. И аз и Ани да ви благодарим, че проведохме един искрен разговор и споделихте свободно за
черновъзпалителните заболявания и предизвикателствата, свързани с тях. Благодаря ви. Благодаря.